Здравейте, аз съм Надежда и днес ще разгледаме много интересна топ-класация. Топ 5. Мистериозни небесни явления, заснети от очевидци през 2019 и 2020 година, които твърдят, че клиповете са напълно реални. Но това оставям на вас да прецените. В видеята, които предстои да разгледаме, ще видим различни обекти, с различна форма, с различна структура от познатото ни. И красиви светлини, обагрещи небесното пространство. Емоциите на хората, заснели ги. Приятно гледане! Номер 5 ще видим интересен, неизвестен обект, който привлича вниманието на група хора, които успяват да го заснемат с мобилните си устройства. Качеството на видеото не е от най-добрите, но пък заснетото си заслужава вниманието. Нека видим! Очевидците на интересния феномен предполагат, че това е някакъв вид НЛО. Начинът на заснемане, както и самото движение и разделяне на обекта, води до тезата, че видеото не е подправено. Клипът е качен в TikTok. Мъжът, който го е заснел, твърди, че мистериозният обект се е появил над града и известно време стоял неподвижно. А след това просто изчезнал. Както виждате, заснелият видеото си постави ръката на прозореца, за да документира, че обекта е напълно реален. В коментарите и реакциите за клипа мнозина твърдят, че ако е прикачен файл към видеото при движение на пръстите му, снимката или видеото, добавени в последствие към клипа, биха закрили част от ръката му. А вие, как мислите? Следващото видео, което предстои, е заснето от семейство, което е доста възбудено от случващото се. Многократно повтарят, че това е НЛО. Всъщност, движението и силното сияние на субекта е наистина много интересно. В този случай ще имаме възможността да видим обекта как просто изчезва. Наблюдавайте! Estrate maestre, oh. Escucha cómo suena. Ay, señor, Dios mío. Ay, Franco, quiero un nuevo piso. Cayó otro, mira, está cayendo otro. Acá, ¿no? Marcio. Ay, Dios. Mira, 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 mira. Apiádate de nosotros, señor. Uy, padre bendito, vamos, mira, bien como para acá. Ay, ¿qué se va a ver eso? Ay, ¿qué se va a ver? Eso es un extraterrestre, Juan. Se está agrandando, hijo. ¿Verdad que sí? Sí, papi. Escucha cómo suena, ¿no? ¿Eso qué es? На екраните се виждате много красив, очарователен, неидентифициран обект, който поражда въпроси в жителите на малко селце. Като следа след себе си оставя красива дъга. И под номер 1 виждаме мащабен, мистериозен обект, който е заснет от група младежи, които твърдят, че той се е появил ненадейно и е изчезнал след 2 часа. Мъж от Филипините, карайки мотора си, вижда силна светлина и спира, за да заснеме това аномално явление. Според него това е НЛО. Разбира се, не може да потвърдим със сигурност, но наистина интересен. Доста фрапантен обект според мен.
Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ако сте го харесали, може да подкрепите канала, като се абонирате и харесате видеото. Благодаря ви и довиждане. До следващия път!